Господин Слави Бинев. Благодаря ви, господин председател. Манипулирани избори, вътрешен министър, шеф на предизборния щаб, началник на Централната избирателна комисия, назначена от управляващите, купени гласове, медиен комфорт за правителството, комунист, шеф на полицията и генерал, начело на държавата. 80-то място за свобода на словото от Репортери без граница и първо място по корупция. Това не е страна от третия свят, това е страна членка на Европейския съюз, това е България. Смятам, че ако новата комисия антимафия не е просто декоративна структура, първата й задача трябва да е ареста на съучастниците на премиера, между които председателката на ЦИК Медарова, виновна за фалшифицирането на изборите, чиито имоти са повече от тези на Бил Гейтс. Банкери като Цветан Василев, финансиращ медийни империи, които се използват като наказателни бригади. Престъпни концесионери като Дънди Прешъс. Новите олигарси, с които премиерът играе карти, футбол и вършат мръсната му работа. Както и монополистите. Хора готови за затвора, които лесно се манипулират. Но на първо място в този списък е именно генерал Борисов. Благодаря ви.